Здравейте, здравейте хора, аз съм Дядо Ди, отдавна не е имал епизод на The Last Devil Nerd Survivor. Имаше скоро много голям апдейт, коледен апдейт, реших да вляза да видя какво се е променило. Аз не съм играл доста време, от последния епизод, общо взето не съм влизал, давам си малко почивка от играта, защото малко ми писна, честно да си кажа. Той е бос, много е грайндърска, трябва да грайндите хиляди неща и просто е направено да си купувате неща за да печелите играта. Тая игра е доста pay to win, my honest opinion, но играта е ставаща. Така че днеска ще видим в играта, за пореден епизод, не знам кой е подред, ще видим, приятели, какво ново има, какво са добавили за Коледа. Здравей, маняк, какво искаш от мен? Нищо не искам от тебе, аз честно ти кажа. Последния епизод, дори не си спомням какво правихме, но знам, че имам някакви нещица тук. Ходих аз малко и оф камера, събирах работи, какво беше, що беше, няма значение. Това е моето тяло, не го гледайте там, няма значение, както и да е. Ще взема малко. Имаме фрибокс, да, последния епизод беше с фрибокс и такива неща. Искам да имам пистолет, ще отидем на новия евент с пистолет, имаме и такива, и друго меле уепънче, и кожичка, а имаме всичко нужно да отидем да видим новия евент, за какво иде реч. Имаме карта бункер, каква беше това? Карта бункер D. Така ще я наречем, имаме месо, имаме храна, имаме друг вид храна, тази храна. Опа, това тук ще го изсушава, аз имам тук сушеница, да се правя сушеница. Така да разтоварим другите бокуци. Защо имаме толкова бокуци в нас и аз не знам, но... Така, като гледам всичко наред, те ще оставим тук. Един гайчен ключ намерих предния епизод, което е много важно, защото знаете, че гайчените ключове се ползват за няколко предмета, които все още нямам достъп заради тях. Защо не го оставих този гайчен ключ, това не разбрах. Но искам директно, този епизод е по-кратък, искам директно да отида и да видя какво ново има в играта. Това ми е целта. Няма да вземам аптечките. Няма да вземе това. Тая храна ще се запази, защото е ценна. Пистолета ще го вземе, това ще го на тебе, ще ги ядем. Така, окей. Ами да отиваме да видим. Аз проверих дали имам такъв евент. Имам такъв евент. И да, хора, ако не знаете, можете да проверите. Ако сте видяли де, от интрото ми, че вече съм спонсориран от Озон, за което им благодаря супер много. Има линк в описанието, може да го штракнете, да развиете намаленията, ако използвате кода пакта, тек получавате процента отстъпка, за всичко останало кода пакта, 10% отстъпка от сайта в Озон, постоянна отстъпка, така че ако искате нещо да си вземете, ползвайте нашия код, ще сме ви страшно благодарни. Така се каже, не, тебе не искам да правя, тебе искам да правя на два бандажа, приятел, дай два бандажа. И да, това е нещо хубаво за нас и ютуберите хора, когато се случат такива неща, може да правим това, което обичаме по-лесно от всякога. Когато най-накрая сте спокойни, че може да си платите найема. Както и да е. Сега, какво правим, хора? Какво правим? Правим това, което ви казах тук, дори и цветенцето са ми променили. Дори и цветенцето. Имам няколко оръжия, така че ако намерим още оръжие, можем в следващия епизод ще отида да убия оня гадния бос новия. Сигурно се надявам дали да успея, да. Три. Така, имаме тук. Чакай. Фрибокс. Дали какво ще ми западне? Тейк. Дай ми нещо хубаво, защото се караме, че в Engine Part ми се падне. Стотинки, Engine Part, спри на Engine Part-а! На оръжието спри! Една стотинка, цяла една стотинка. Тая игра са базика с мене. Това е просто чист базик. Не съм виждал по-базикаща си игра от тази. Свърля на душ, че преди да тръгнем, както казах. Винаги, като влизам в играта, трябва да свърля на душ. Много обичам да се къпя в тази игра. Много готино. Долу имаме информация за друг бонус, за друга такова реклама, но няма да гледам повече реклама, аз се изтриг да не я гледате и вие се сте реклами гадни. И така, хоп, 20 бутилки с вода в рейнкачера, нека да се пълнят, да си имаме водичка и отиваме на коледния евент, приятели, коледния евент, нека да го видим. А между другото имаме ново аутро, ако ви е харесало, можете да... Почнете в коментарите дали ви е харесало и ако не ви е харесало, може да ми дадете идея как да го направя по-интересно. Ето го коледния евент, приятели. Днеска единствено ще отидем да го разгледаме какво има там. Holiday Van. Тичай, приятел! Тичай! Така. Какво има тук? Не съм много наясно. Но се надявам, че е нещо интересно. Може би нещо като хелоуинския апдейт, където имаше специални неща. Едно да ти помогна! Атак! Разцепим главата, брат! Разцепи ги! Ще спасим! Тук има някакви компютри, някакви лудници. What Snowstorm?
О, може ли такъв ъгли суетър и аз да получа? Здравей! I was nice! Go to the inbox. Amazing gift! Коледа е ван! Дън-дън-дън-дън-дън! Следващия епизод може да отида да таковам. 20 туркис! Дрехи! VSS Винтрос! У, може би ще отидем да правим боса следващия епизод. Може би ще правим годния бос. Имаме пуйки, муйки и други много работи. Така, I have gifts to any taste. Choose anything you desire. Така, това са с някакви точки. Не знам как се правят тези точки. Това е някаква батерия. For charging complex device you need something more serious. Take this. Може би ще го купим. А това какво? Holiday running... Не, това няма. Значи може би ще събера за това. Изглежда нещо като мега ценно. И други пушки, кексове работи. Take reward. Може би ще ме научат как да ги правят тези неща. Това има тука. Компютър. Батерия. Уйди за вас и кажа рестарт алфа бункер. Be careful, the current progress won't be saved. А, това ако искам да рестартирам бункера директно. А, значи трябва да намерам тези неща, окей. Okay. И тук има още нещо. Холи вен, слам бензин и такива. Може да правим с тя да видим колко точки дадат. Но сега искам да му обера бурбинките на този пчага. Искам да му обера бурбинките. И ще има някой близко място да убим няколко зомбита. Да видим дали нямаме да даде награди. Има и огън тук. Хвам в този огън. Не мога да видя. А, тук има още нещо. Какво си ти? Find 3 tamed reindeers. О, трябва да намерим 3 коня. И под коня имам предвид Елена. Това не беше смешно. 3 Елена. Трябва да намерим 3 Елена. Чай се обираш, че броминг, че храната е много ценна нещо, тази игра. Добре, имаме едно безплатно оръжие от това, което е чудесно. Не знам дали всеки ден ще ми дава подарък или един път, като влезе. Така че ако сте влизали отдавна да играе играта, искате да дадете втори шанс, може да влезете да пробвате. Сега, къде може би ще има зомбита? Ще отидем на жълтото. Да отидем на жълтото. Да видим какво ще има там. Искам да прибия малко зомбита, това ми е целта. Да видя дали тези неща, които ми дават, ще ценни. И колко точки ще дават. Фактически ще се върнем до града да вземем няколко метални нещица. И до тях да видим какво дават. Окей. Окей, приятели. Няма се притесняваме. Търсим зомби. Ето го първото зомби. Виждам го отгоре. Много са. Този е дебел. Този прилича на нашия приятел Хеван Бул. Не му казвайте. Чао бе профас байтера, че после дебелака. Не! Ей, стига му удря, е. Тюфлек дебел. Гаден дебел тюфлек. Чупиха ми се. Съмрите ще разбивам тиквирите стоим, че. Take all. Добре, а сега защо не ми да такива специални неща? Това не мога разбера. Така, имаме още едно оръжие, имаме и така. Колко са тук? Има и съндък. Съндък е нещо много важно. Там има ли някой по-силен? Няма, не е по-силен. Понк! Рендира! Видяхте ли го рендира? Трябва да спасим Елена! Ленче, идвам! А мислях, че тези ще ми дават такива специални неща като това, ама явно не. Какво ще има? Трябва да спасим Елена. Видяхте ли как гоните Елена? Това беше яко. Ти имаме да спасим Елена, приятели. Take all. Take all, take all. Take all, така. Дяваме. Първо те да изядем, че... Искам да спечеля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, Елена да спася, ля-ля, ето го сега. Хей, остайте Елена на мира, остайте Елена на мира. Гадни мазници. Ще взема пистолета и ще им ръце петиквата и сега. А, патка! Патка! Не, пуйка! Що викам? Що викам, като това не е патка, е пуйка? И аз не знам, що викам. Така, тя... Въй, колко много неща има тук за обиране. Какво става? Искам да дойде Елена. Трябва... Чича. Ето го Елена. Мре! Така, ще го чакам и пак да дойде. Тук какво няма ми трябва? Това няма ми трябва. Кой стреля? Ко прави же, Survivor? Здравей, Ленче! Кво трябва да го направя? Да не би да има някаква юзда, която трябва да вземем? Чай да вземем тези. А, така. Беше много яко.
Така, да видим да няма някаква юзда, която ми трябва, за да... Такавам ленчето, кролбар. Оф, тоя ТВ никога няма го направя. Той е тъпто, че като направите нещо, има хиляди други работи, които трябва да се направят. Окей, не виждам нещо. Олеле, майко! Така, стига съм си хабял. Патлака. Дидакикус, патлакикус. Къде е онзи рендир, който спасих? Той избяга някъде около мен. Крушка, бобец. Много глупости, ти не ми трябваш. Ти не ми трябваш, ти не ми трябваш. Ще махна първо глупости, които в момента не ми трябва толкова много. 16 колела ми трябва, така че ще ги таковам. Сега, търсим Еленът Рудов. Елена Рудов. Тая е такова, бая ги цафардосва между другото. Обаче виждаме, че тези зомбита не ми дават това, което си мислех. Което е тъжно. Което е доста. Ти ли си Елена Рудов? Ако убия този Елен, другия Елен дали не дори? Пунк. Право преспах. Дай ми кожичка, дай ми можичка. Това е така голям зомби, ли? Не е голям зомби, чайте го припатка ми това зомби. Взема даже и боровинки, да се нахраним. Три, тънк, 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 тънк. Така, много добре. Искам да намерим ленчето. Оле-ле, ело. С ръчички ще си чупя главата мой. Гледай, по 6 му правя. Оу, човек, човек, човек. Не е човек, но... е гадно зомби. Малборо. Малко си схабя пистолета, какво направим? И аз съм човек. И аз трябва да ползвам оръжие, нямаме място за всички глупости на този свят. А вълк. Наполовина го оставихме почти пистолета. Не, една четвърт само сме го взели. Бих поиката, защото не знам дали видяхте. Гъци, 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 кой има такова? Плешко, плешко. Добре, а къде е еленчето? Дали го спасих? И отде се вземат? Сигурно се вземат от бункера, знаете ли, от бункер Алфа. Пишете ми дали съм прав. Дали се вземат от бункер Алфа тези неща. И дали спасих успешно този елф. Но ще отидем сега отново до мястото, където беше предния. Тук лутнах всичко. Искам да видя дали няма нещо друго скрито. Още една пъйка. Бре. Те прави. Викат пъйка, може да може ли да ме имитират пъйка, ме интересува. Ако гледате в момента този епизод, сте някъде на място, където има други хора около вас, просто напред, ето е така. И като ва питат, сте ето сте издаже, кажи. Няма да разбереш. Би било странно. Ако ви стиска обаче, ако ви стиска. Така, юс юс, ти не ми трябваш. Добре, хора, знаете ли какво? Чайца, ще отидем до... Колко пауър имам? Имам 67, искам да се върна до града. Евент, не ми трябваш. Искам да се върна до града, да взема малко метални планкове, да оставим бокуците, да отидем догоре, да ги дадем, да видим колко точки ще направим. И дали се струва, дали се струва за тези неща, защото единството, което искам, може би да взема половерите и коледните дрехи. Защото ще са ми полезни да съм красив и хубав на Коледа. Какво би искал повече човек, освен това? Може би подаръци, ма подаръка вече го взех! Подаръка вече го взех, съм много щастлив от това. Тук ще оставим чеса. Тая пуйка, може ли да я изсуша? Не, не мога. Само трябва да я спека. Еп, 40 минути. Тук обаче може да сложим така да направим. Ще сложим тук и така. И имаме и други боровинки. Тея боровинки временно тук. Това какво е? Holy favorite, render treat. Добре, това не го знам откъде дойде. Но ще го оставим в... ще го вземем с нас, може би ще трябва да го дадем на ония печага. Колела, няма място вече за колела. Тук ще ги почваме да ги слагаме. Нещо друго. Болтове. Оки-доки. Тук горе ме е трейдърския магазин. Тук където ставаме тези. Храничка. Така, водичка. Всичко е наред, приятели. Всичко е наред. Тук тая кожа и тя да се смелтва. И сега искам да взема няколко метални говненца. Къде си? Ай, 8 ще взем. Ще ставим 8.
Да видим какво ще стане. 8 са доста, но какво да направим. Така ще финализираме епизода и ще разберем всичко, което ни е нужно за този евент. Не знам при колко ден е пуснат евента, сигурно преди 3-4 дена, но стига друг евент, шоу ми. Колко евента? А, това е трейдър. Еми нямаме място да занимаваме с трейдерите, искам да видим евента. И ако намеря още една пушка, кутре ще видим дали ще има пак. Ако има пак такова, може би ще запиша епизод как отиваме се мъча да убивам финалния бос, като на онзи стрим. Беше доста интересно, мисля. Искам да видя дали един рендиер е тук вече. Find. Не, но... Find 3 tame рендиерс. Айде го единя. Моля ли в ръката да си го сложа? Не го знам какво са правил това. Добре, пишете ми в коментарите как да спасявам за рендиер. Така, тук ще сложим тези 8. Ще ми даде колко точки? 64 по 8 точка. По 8 за точка. За част. Добре, супер скъпо е, не се строя изобщо. Те тук може ли ги оставя? Не. Anyway, хора, аз бях Дилди, ако ви е харесал видеото, слушайте лайк бутона. Може да ми напишете в коментарите как да опитомим онзи рендиер. Може би се точно е това, което съм намерил, но бих се пробвал в още един епизод да видим, ако ги съберем трита, какво ще се случи. Може би ще дойде Дядо Мраз, може би не. Ще разберем следващия епизод. Аз бях Дилди, чао, чао, едно е срещи.